Останете. Суши ръце. Лепа, пантара, шата, хараха, фуза. Преса, мара, суедева, шата. In the name of Jesus Christ. Всяка духовна атака срещу тебе и детето в името на Исус да бъде блокирана веднага на 3. 1, 2, 3, out! In the name of Jesus Christ. Давай, остави веднага. По-бързо. По-бързо каза. In the name of Jesus Christ. Blood of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Що си в нея? Що си в нея? Що си в нея? А? Що си в нея? Какво искаш да направиш с нея? Какво искаш да направиш с нея? А? Искаш да решиш да бъде. Кой си ти? А? Кой си ти? Кой си? Демо кой? Що си искаш да бъде? Що си искаш да бъде? И искаш да ме атакуваш? А? А? Искаш да ме атакуваш? Мене? Мене? А? Искаш да атакуваш мене? Погоди ме, искаш да атакуваш мене? Да атакуваш мене, означава да атакуваш Исус. Цялата съденска отрова да се направи. 1, 2, 3. Айде да атакуваме още. Поле цялото. А? Какво? Какво? Защо? Забележете. Когато минавам през хората и докосна, едно, когато ви ударя, съвсем различно. Това е внутрия. Аз не удрям тебе. Това е духовен удар. Аз удрям този, който е в нея. Хората казват, той е внутрия. А? Кой си ти? От колко време си вътре в нея? От колко време си вътре в нея? От много време. Колко време? А? Няма да кажеш. Защо няма да кажеш? Какво искаш да направиш с бебето? Какво искаш да направиш с детето в нея? Коя е тя? Коя е тя? Мима. Твоята? Ти знаеш ли, че тя е в това състояние? Не. Съпругът ти не знае, че те го има в нея. Да, но виждам в семейството ви раздор. Да, и аз го усещам. Нещо не е добре. Идват къпки. Не само, започва закула. Постоянно идват къпки, детето пълно, каране. Това е заради този ден, дето е вътре в нея. Ти направи всичко в дома. Но добрата новина, знаеш това е? Разкри си. Разкри си. А? Къде отиваш? Поставете. Къде отиваш? Къде отиваш? Знаеш ли къде се намираш? Знаеш ли къде се намираш? Къде? Няма да кажеш. Ти знаеш ли кой съм аз? Защо допусна тя да дойде тук? Що не спря? Коя е тя? Твоята? Кой? Кой е той за теб? Кой е той? Няма да кажеш. Той казва, че ти си съпруга му. Кой е той за теб? Твое време се свърши. Най-голямата ти грешка е, че си не е по цялото. Отче, в името на Исус, не съм аз освободител, но ти си. На 3 освободия. 1,
2, 3. Всяко отново да излезе от тебе. По-бързо. Дай! In the name of Jesus. По-бързо. Чао! In the name of Jesus. Подвигли се едино, кръвта на Исус върху палете, кръвта на Исус върху нейния съпруг. Демо, как си, сестро? Какво правиш на земята? Не знаеш? Това също ще ти кажеш. Благодаря ви, Господи, за спасението. In the name of Jesus. Focus. In the name of Jesus. Focus. Stop sit there! Control the decision. In Jesus. Ogrom celé. Благодаря за все. Услугия. In Jesus. Сестро, ставай. Как си казваш? Моля? Вероника, ставай. Как се казваш? Коя е тя? Коя е тя? Нина. Коя е? Нина. Каква ти е? Джо. Това е фамилиарен ден, който да бъде. Благодарим му. Вие сте благословени, доверете се на Бог. Вие се прибирате, изцелени, благословени, реформирани. Слава на Христос! Тук в град София се запали пожар. Духовен пожар! Алелуя!